Само лигата да не вземе да се присъедини към тях. Не, това няма да го позволим. Аре, да мръчме. И ние трябва да направят бар за български партията. Да си главният танцор. Чакай малко, чакай. Няма да държим. Не, Илия! Илия не! Илия не! Не му дайте на брат ми да скача. Скачайте! На втората. Че... Другия път. Яна! Това е чисто. Сега ще го намеря. Вижте, ризата как е? Бях и да я сваля!